И здравейте хора! Аз съм MCBG и днес ще направим челендж с канела. Да, его MCBG до мен. И да, първи. И нека започваме да си пълним очичките. Добре. Ти няма ли? Стига. Оба! Да сте сигурно. Чакай малко да го поуберем. Слагай си. Ама не са. Аре бе, бъзлю. Слагаш си. Така, дами и господа. Гато броим 3, 2, 1. Готов ли си? Така, дами и господа. Малко се притесняваме, защото може да се задаме. Така, това го оставим тук. Сега. Готови си? Да. 3, 2, 1. О май гад, maybe пари! Върти лодка! Пи! Ужас! Това е много гадно. Да. Жив ли си, бе? Жив ли си, бе? Не го пробвайте. Не го пробвайте, не ви препоръчвам. Бахти. Направо зомбита, бе. Дай, дами и господа. Да, това ще отглипчето. Знаем, че малко се насрахме и поводяхме. Но надявам се да ви е харесало, ще правим още такива челенджи. Да, ще им следващия клип. И сега ще пия малко, да. Малко е гадничко. Защото ви се залепя за гърлото това и... Не ми се залепи. А мен ми се залепи за така. Готино е. Мен просто ми стана много... Мале, гледай ми панталон обратно. И да, това ще е от епизода. Надявам се да ви е хареса. Малко плювни, малко повръщания правихме. То не ми изък, И ще това е. Много люто.